Здравейте! Аз съм Йосиф, а това е каналът Електростар. Днес ще проверим дали нашата кола ще запали, след като не е карана повече от 20 дни. Първото нещо, което трябва да направим, е да проверим дали някой консуматор не е включен. Поглеждаме парното да е изключено, радиото да не работи, фаровете също да е изключено и чак след това пристъпваме към опит да запалим. Изключваме от скорост, даваме на контакт. Виждаме, че по таблото нещо свети, но това въобще не значи, че нашата кола ще запали. Дали има достатъчно ток, сега ще проверим. Така, нашият двигател не може да запали, защото явно нямаме достатъчно ток в акумулатора. Сега ще проверим това и ще заредим нашия акумулатор. Така, сега продължаваме с демонтажа на нашия акумулатор. Какво има нашия акумулатор? Има плюсова клема и минусова клема. Минусовата клема е директно свързана към нашия автомобил, към корпуса. Така, задължително, винаги, първо махаме плюсовата клема. Взимаме десетка ключе и махаме. Развиваме бочето в другата посока. Развиваме бочето и махаме клемата. След като я махнем и се уверим, че е далече от клемата на акумулатора, след това пристъпваме към минусовата клема. И не я разхладваме. И я махаме. След като я изключиме, вече нашият акумулатор се държи само с тази планка долу. Повечето акумулатори имат такава планка крепежна, която повече включи с 13-ка ключ. Разбираме колкото да тръгне и на ръка. След като е разкачен нашия акумулатор, може пак да го измерим. Слагаме на прав ток. Черната сонда слагаме на минус. Червената на плюс. И гледаме 11,55. Това не е достатъчно, трябва да е около 13 В нашия акумулатор. Тогава най-вероятно е добре зареден. Така че в случая нашия акумулатор се нуждае от зареждане. След като е разкачен от всякъде, вече може да го махнем. Оставяме си капачката, ключовете и всичко необходимо тук на място, за да не ги изгубим. И отиваме да заредим нашия акумулатор. Така, нашият акумулатор вече е готов за зареждане. Първо, какво трябва да видим на нашия акумулатор? Първо трябва да видим какво обозначено на него. На него пише, че е 45 ампер часа, 12 В и 400 ампера. Това му е пусковия ток. Когато запалваме нашата кола, моментният ток е 400 ампера. Така, работният ток му е 45 ампер часа. Сега, това, което трябва да видим, тук даже в случая на този акумулатор е обозначено, че се трябва да е някъде около 12,4 В акумулатора, за да може да е годен за употреба. Сега, много зависи с какво зарядно ще зареждаме нашия акумулатор. Зависи колко ампер часа е нашето зарядно. Поглеждаме. Това е на 12 В нашето зарядно и на 6 ампера. 6 ампера, значи трябва да зареждаме
Най-малко 9 часа трябва да го заредим. Това са 50 и няколко ампера. 8 часа му е минимума. Въобще минимума му е 8 часа, но ние ще го заредим 9 до 10 часа. Това е. Сега. С клените много внимателно. Плюсовата клема се закача на плюсовата на акумулатора, минусовата на минус. Ето тук да ги изчистим, да се виждат хубаво. Тази е плюсовата, минусовата. Червената на плюс, първо не я закачаме. Гледаме хубаво да е хванала. Така. И минусовата. Сега, гледаме дали излизат искри. Ако излизат искри, значи имаме разлика в потенциалите, което ще рече, че нашето зарядно в момента дава ток към акумулатора. И поради тази причина се получават тези искри. Така, поглеждаме дали е добре стегнала тази и тази клема. Добре. Сега, това зарядно, когато светне този диод, където пише Full, тогава смятаме, че акумулаторът е зареден. По наши сметки, 8 часа най-малко са му нужни на този акумулатор да се зареди. Оставяме го да се зареди и ще видим какво ще се случи. Така, изминаха 10 часа от началото на нашето зареждане. Зарядното показва Full, значи смятаме, че трябва да се зареди нашия акумулатор. В момента ще вземем мултицет и ще измерим какъв ток подава в момента зарядното към акумулатора. В момента е 14,3. Така. Изключваме зарядното. След което махаме плюсовата клема, минусовата. И сега ще измерим какъв ток има в нашия акумулатор. Така, 13,3 горе-долу. Това е напълно достатъчно. Над 12,4 се смята, че нашият акумулатор вече е зареден. Сега остава да го монтираме в колата. Така, след като изминаха 10 часа от нашето зареждане, сега е време да пристъпим към монтаж на нашия акумулатор към мястото за свързване. Отнасяме в акумулатора, така че да е удобен за клените. И слагаме първо неговата планка, която е фиксираща. Стягаме го в случая с ключ 14. Нашият акумулатор вече е хванат здраво. Сега, последователността на клемите при свързване на акумулатора са точно както ги разкачихме на обратно. Първо слагам минусовата и се стягам. Така. И след това се слага плюсовата клема. Като се стяга, се внимава ключът да не опре някъде на корпус, за да не стане късо. Пробваме да се пуси. Добре се стегнем. И след това в наши случаи слагаме и капачката. Така, това е монтажът на нашия акумулатор към колата. Сега обаче искам да измерим дали има оттечка някъде в колата, дали дърпа ток. Случай какво трябва да направим. В момента отворим вратата, ще затворим вратите, ще изключим плафоните всичко и ще измерим за отечка.
за да измерим отсечката, но ни е нужен мултицет. Слагаме го на амперметър и преместяме едната сънда на мястото за ампери. Тук където пише максимално 10 ампера. Смятаме, че нашата отсечка ще е доста слаба, ако въобще има. Как се мери отсечка? Трябва да разкачим плюсовата клема, в случая ще разкачим. Доста добре сме стегнали. Разкачаме плюсовата клема и я слагаме наблизо, но да не опира на нея. Сега слагаме на мултицета на постоянен ток ампери. Преместваме сондата в мястото за ампери, тук където пише максимално 10 ампера. И слагаме едната сонда на плюсовата клема, другата на плюса към колата. И гледаме, каква стана дали ще никаква стойност на виждане, което е абсолютно добре. Значи нямаме никаква отечка в момента. Така. Което значи, че може да си свържиме плюсовата клема. Спокойно. Готови сме да слагаме защитната капачка, която се явява и декоративна в случая. И отиваме да запалим колата. След като поставихме акумулатора, сега е време да проверим дали ще запали нашата кола. Таблото светва, това е добър знак. Прекрасно, всичко е наред. В най-общи линии, това е начинът да заредим нашия акумулатор. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за канала, по този начин много ми помагате, и ударете камбанката, за да получавате новите ми видеа. Успех на всички и чао-чао!